И здравейте хора, YouTube, аз съм Тър и днес имаме Assassin's Creed. Black Flag и Z, малко съм по-напред. Но така е. Обещавам, че другите епизоди ще ги снимам точно така. Но ще продължавам. Сега няма изпълнявам мисии, малко ще правя паркур. Малко искам да съм асасин, без да минам. Добре, ще мина една мисия. Чайто. Аз го правя, бе. Лата. И съм изключил ножките. И ако, например, аз не знам как се минава тази мисия. Тази мисия не съм играл, ще видим. Това е сега. Сега сме на... Чайте. Чайте, бе. Уф, много съм зле. Арила е негър. Така. Аз се заговор 2 минути ще споря. By God, you're a sight for salty eyes. Come you in and have a drink. Morning all. Nope. I can wait. Who's this? Пиле. Говньо. Adewale, the Jackdaw's quartermaster. Джак Мегаров. Jackdaw. You named your brig after a foxy bird. Тук ще малко помогна за да послушате. These lads are the better part of our growing confederacy here. Ed Thatch, Ben Hornigold, James Kidd. Assassin's Creed. You let him carry a pistol, do you? Peace, Ben. Ade saved my life. And now we're looking to find a crew to fill out the rest of my ship. Well, there's scores of capable men about. Use caution. Shipload of the King's sailors showed up before night back, causing trouble and knocking about like they own the place. Right. I'll see who I can muster. Айде, говорете се, бе. Easy peasy, lega squeezy. Ай, бе. Шума гледаш, него. Така си сигурно си вика така. Сигурно така си вика в главата. Айде, де. Ауе, бе. Ауе. Ариле. Send any men you find to the Jackdaw. I'll put them to work. Как го знам? Cheers, Ade. Отка трябва да направя. Стръгвам се, бе, нагоре. Как изпях се фана за дървото. Лека го бутнах. Все в лодката моряко. Иначе трябваше и да го чакам преди да скача на лодката. Уф. Ако някой знае как да мина там, сега пише в коментарта. Защото аз преди малко играх. Добре. Айде сега. Сордит зомби.
Окей. Шш. Сега ще питам да видим дали ще стрелвам. Преди да стрелвам. Оправих се. Люрера. Careful, Captain! These waters are closely watched by our enemies. Оф, добре. Не. Паша говорят. Агата циганската шибания. В този според мен тази мисия е невъзможна. Ако някой знае как се минава тази мисия, да пише в коментарите. И аз ще бъркам в интернет. Не дейте, не си правите труда, ако искате може да се направите. Само баш, че ще ме върнат пак там, бе. Там се съм опитвам да превърта мисия невъзможна, 100 на 100. Добре, човек, аз това не го разбирам нещо. Ние минаваме, сега ще правим малко паркур. Това ще потърся в интернет после. Идёшчина. What? Easy. И това ще е тест как ми върви Assassin's Creed, може би. Не знам, това ще е... Мисля да се казва клипа мисия невъзможна. И паркур. Да, така се казва. Нека пак да поубием лошите. О, всякото е. Гледайте сега. Това също. Вот. Ей, как не успях. Сега си злата ножките. Ето. Не знам дали някой вижда ножките, ама карай. Ай сега. Чекайте, тук има скрош, тук ще взема малко пари. Ето, трябва да крадем. Сега си накрадет. Ще наема. Не, аз мога да купа цялата къща. Но трябва да гледа, че вземам пари.
Какво ме гледаш, бе, пръдля? А така. Си ги прибера. А така. Аз ще са лоши хора. Ще прощам паркур и ще го се клипва. Они сама. А така. Чайте бе, скоча така. Дайте сега коста. Jump! Видяхте ли какво ми прави? What the... Кой съм бил толкова добър на асасин? Ако го направя, това съм много добър. Не успях. Това беше хорото... Това беше от клипа. Надявам се ви е харесало, сте се забавлявали и чао!